Здравейте, деца! Днес ще ви разкажа приказката за човекът, който карал дърветата да цъфтят. В едно малко японско селце живеел преди много години един старец със своята жена. Веднъж мъжът отишъл в планината за сухи съчки. Като се уморил да ги прави на вързопи, той седнал върху един дънер да похапне. Тогава едно мършаво бяло куче кротко се приближило до него. Горкото куче, рекал той, трябва да си гладно. Дръж, хъпни това. Малко е, но нямам друго. Вкъщи ще се наядеш до насита. Той дал на кучето каквото му било останало от яденето, после нарамил съчките и се върнал от дома си със своя нов приятел. Когато жена му, която била много добра, видяла кучето, възкликнала: "Горкото куче, виж колко е умно, то вече се е превързало към нас." Тя му направила набързо една чудесна баничка. После я решили да го нарекат Сиро заради цвета на козината му, защото на японски Сиро значи бяло. И тъй като нямали деца, те се грижили за кучето с много нежност. Давали му най-отбрани ястия и то за кратко време порасло и се охранило. Сиро от своя страна толкова обикнал своите стопани, че не се отделял нито на крачка от тях. Един ден добрият старец отишъл да работи на своята нива. Сиро се забавлявал да тича насам натам. Изненадан той се спрял, наострил уши и започнал силно да лае. "Сиро, какво ти стана?" попитал старецът. "Какво нередно нещо видя?" "Чакай, аз идвам," продължил той, приближавайки се. А какво било неговото очудване, като чул Сиро да говори: "Бал, копай тука, бал, копай тука!" И в същото време е ринал твърдата земя с задните си лапи. Стареца копал, кучето ринало, докато накрая се появило на бял свят едно гърне, пълно със злато. Малката нивица била отделена от нивата на съседа с плет. Онзи през една пролука на плета видял как стопанина и кучето изровили гърнето. Позеленял от яд, той отишъл в къщата на добрите старци. "Добър ден, съседи! Жена ми и аз сме все сами. Може ли да ни отстъпите, Сиро, да поседи с нас няколко часа?" "Разбира се," отвърнал стопанина. "Вземи го." Но това не се харесало никак на Сиро, който лаяло се теглил така силно, че стария сребролюбец трябвало да му върже връв на врата и да го влачи чак до своята нива. Като стигнали там, той го попитал: "Къде се намира съкровището? Казвай бързо." И с грубите си ръце почнал да натиска главата на кучето надолу. Сиро, за да се освободи по-скоро, започнал да рине земята. "Аха, значи тук," рекал сребролюбеца. И като вързал кучето за едно дърво, почнал на своя ред да копае с всички сили. Накрая успял да изрови нещо, но това било купче на стари кости, парчета, желязо, глинени и черени. Разярен, алчният човек викнал: "Лошо животно, ти си подиграваш с мене." И като грабнал една копачка, почнал да бие бедното куче така, че жалният му лай разкъсвал сърцето. Добрият старец дотичал и Сиро, като видял да идва стопанина му, скъсал връвта и се спуснал към него, като се люлеял на треперещите си лапи. Старец е задържал ръката на съседа си, който замахнал пак да удари кучето. "Моля те да извиниш, Сиро," рекал той, "и да му простиш." Като казал това, взел внимателно кучето на ръце и си го занесъл вкъщи. На другия ден двамата нещастни старци погребали Сиро с плач и посадили на гробчето му едно младо борче. От тогава ходили всеки ден на гробчето на Сиро и го поливали със сълзите си. И сигурно сълзите на старците имали вълшебна сила, защото борчето видимо растяло и за кратко време станало толкова голямо, че двама души ловени за ръце едва можели да обгърнат стеблото му. Всички хора от селото идвали да се дивят на това чудо, но най-озадачен все пак бил старец. "Жено," рекал той, "това чудо се дължи пак на нашия добър Сиро. Мисля, че не се лъжа, като казвам, че има частица от него в цялата тази работа." "Аз също мисля така," отвърнала тя. "Спомниш ли си колко обичаше той оризена баница? Защо не направиш от това дърво чутора, в която да счупам достатъчно брашно за една голяма баница? Ще я сложим върху гроба му. Какво хубаво хрумване!" И добрият старец направил една чудесна чутора, в която почнали да чукат ориз. Но с всеки удар на чукалото ориза се увеличавал, дори започнал да изкача навън и вместо брашно по земята падали жълтици. Стария сребролюбец, като научил за новото чудо, дотичал при съседите си и им рекал: "Искам да направя оризена баница, да я занеса на гроба на Сиро, но нямам чутора, ще ми заемете ли вашата?" "На драго сърце," отвърнал старец. Алчният човек останал много доволен. Той занесъл чутората от дома си и почнал да чука ориз. Извикал и жена си да му помага. Но колкото повече чукали ориза, по-малко остава. И ако случайно паднало малко брашно на пода, превръщал се в червей. Стария сребролюбец побеснял от яд и като грабнал една брадва, насякал на парчета чутората и я изгорил в печката си. На другия ден неговия услужлив съсед го навестил. "Извинявай, че те безпокоя," казал той, "но не би ли ми върнал чутората?" "Твоята чутора се счупи и аз се изгорих. Ако искаш, вземи пепелта й.
Това е всичко, което мога да ти върна. И той му обърнал гръб, за да скрие яда си. Добрият старец почнал да събира натъжен пепелта в един панер, като си мислял: Сиро беше убит, чутората унищожена, защо има толкова лоши вина на този свят? След като събра пепелта в панера, стареца го вдигнал и си тръгнал бавно. Но едно внезапно подухване на вятъра отнесло няколко прашинки, които попаднали по оголените клони. Пепелта в миг накарала клонките да цъфнат, като че ли не било зима, а през пролетта. Очудването на добрия старец било толкова голямо, че той се разтичал из селото, като викал колкото му глас държи: Аз накарах да цъфнат сухите клони! Така той срещнал един принц, който яздил великолепен кон, съпровождан от свитата си. Като чули стареца, дворцовите хора му казали: Това е любопитно, я да видим, накарай да цъфнат клоните на онази череша. Стареца се покатерил на черешата и я поръсил с малко пепел, пошепвайки чудотворните думи: Арамбоши, парамбоши, акадиномото! И дървото в миг разцъфнало. Това е чудесно, ти накара черешата да цъфне посред зима, рекал принца и дал за награда на стария човек пълна торба с жълтици. Ядът на стария сребролюбец, който узнал за новото чудо, бил безмерен. Той скочил, крабнал един панер, сложил в него малко пепел от печката си и тръгнал, като казал на жена си: Радвай се, като се върнат и ще бъдеш най-голямата богаташка в страната. Отишъл на края на селото, покатерил се на едно дърво, което растяло край пътя и зачакал принца да се върне от своята разходка. Когато зачул конски тропот, той се развикал с цяло гърло: Аз карам да цъфтят сухите клони! Принца рекал: Виж ти, още един вълшебник. И като се обърнал към него, казал: Щом като притежаваш тази сила, накарай това дърво да цъфне. Арамбоши, парамбоши, акадиномото! Изрекал сребролюбеца. И като повтарял това заклинание, той пръскал пепелта по дървото. Но този път нищо не станало. Той помислил, че не е хвърлил достатъчно пепел. Загребал с пълни шепи и разпръснал във въздуха. И то така, че наместо да попадне на клоните, влязъл в очите, носа и устата на принца и на хората от неговата свита. Принца, разбира се, много се разгневил и заповядал на войниците си да му доведат виновника. Стария сребролюбец се хвърлял в краката на принца и се разплакал: Това е справедливо наказание за моята лошевина. Това е отмъщението на Сиро. Аз искам да се поправя. Няма да бъда вече алчен, скъперник и зъл. Накажи ме, принце, после ме остави да изкупя своите грешки. Милост, милост! Принца го смърмърил строго, но после тръгнат от сълзите му го пуснал да си върви, без да му наложи наказание. Стария сребролюбец се разкаял и станал добър като своите съседи, които му простили всичкото зло, което им бил причинил. Така завършва и чудната приказка за Сиро. До следващия път,